Не може ли да не работя, да идват от някъде пари? Искам да живея и да си пея. Днеска е събота, аз съм на работа. Адрелелелелелелелей. Утре е неделя, пак съм на работа, а така ми се живее. Искам да бъда на слънчака. Адрелелелелелелей. С уиски в ръката, голямата заплата, а така ми се живее. Какво ли да работя, за да имам достатъчно пари, да харча, да пилея, един живот живея.